Сега? Тук? На улицата не се танцува. Танцува се. Нямаме музика. Ще си пеем. Пееш ужасно. Знам. Но песента ми харесва. Seeing you in all the old familiar places that this heart of mine embraces all day through. In that small cafe, the park across the way, the children's carousel, the Лятото на юга е безразлично към младежката любов. Запасени с предупреждения и съмнения, Ноа и Али пресъздадоха убедително историята на едно момче и едно момиче, тръгнали по много дълъг път, без да мислят за последствията. Влюбили са се. Да, така е. Чудесно. Обичам такива истории. Продължете. След онази вечер, Али и Ноа прекарваха заедно всяка свободна минута. Скоро станаха неразделни. Изглежда добре. Пробвай, хубав е. Наистина е хубав.